Здравейте, хора! Днеска ще играем Майнкрафт отново. Сървъра гостим си отново. И така. Играта ни ще е Kit PvP. Ето. Искаме. И какво имаме? 2 честа. Тая камера много мърда. И излезе Фишерман. Я видим всяко ще излезе. И Suicidal, не знам какво означава. Кога да си купим от шопа? Мисля танк да си купим. После Спиндерман. Пари ни стигат за Спайдермен! Какво да купим още? Не стига пари за зомби! Какво да купим още? Сега ще си избера кит. Избрахме си гост. Вземах си гост кита. Сега вземаме го. И ето ни. Бой! О май гад. Трябва никой да не вижда. Трябва да сме секретни. Да, той не ни забеляза. Давай така, давай. О, хора, умрях. Сега сме танк. И не можем да отидем по-далече. Ти с мене базикаш ли се? Ти с мене базикаш ли се? Не можах да го убия. Той е буклък. Що бягаш, бе? Буклуци. Що бягате, буклуци? Аре, ела ми, бе. Ела ми. Аре, де. Защо не мога да те бия? Що едеш сопичка? Вкусно ли ти дойде? Вкусно ти дойде. Ела, бро. Ела да те бия, бро. И изрита му в лавата, той е невидим кук. Къде е той е невидим? Той е бил видим. Аз защо не убих някого? И в чата не се вижда. О, чит. Хора. Той... вече умираме. Бегай. Трудно се спаси. Съжалявам, хора, камерата криво показа. Да го оправим. Той мисля, че е добре. И трябваше да сме стрелци. Трябваше да си купя кита Арчер. От тук сега някой ще ми застреля. Падна, хора, както виждате. Тук е кон ли имало, защо не си купих кита Райдер? Той е бъгна. Баги. Супичките ми свършиха. Умирам. Умрях, хора, както знаете, умрях.
Оф. Умрях. Просто няма спасение. Фишинг род. Ние сме рибари. Сега сме рибари. Хващаме риба. Добайра. Ау, fisherman. Fisherman. I'm love with you. Аз ловя риба. Аз ловя риба, риба. Умирам. На човек както се случва, като ловя риба да умре. Рибата не може да го уби. Аре, хващай някой го е. Аре, хващай. Хвани го той е. Оу, ето го невидимия. О, хвана го за малко. Ето го. Ето видях. Виждам го. Виждам го невидимия. Невидимия го виждам. О, за малко да влеза. Да, влязо. В лавката. Чет. Брат, чет. Аре де, защо не мога да убивам? 220 коин са има. Оу, умирате хора. Ти ли? Ти умираш. О, какво? You're not a PPR. Защо тъй? Цъкам тука. Ето тъй става това. Аз викам, като цъкам, защо не става? Аз цъкам с левия бутон на мишката, съжалявам хора, сигурно не сте можали да ме виждате. Тай тъпа камера направи, ще я убия. Но е тъпа камера. Изкривява се навсякъде. Ето тъй виждате ли ме? Мисля, че тъй ме виждате. Ето я. Като ги здравих, така. Той носи кита пиро. А пирото, арчер защо? Ще купим арчер. Ще сме стрелци. Бягай, мисленци, ще те гонят китовете. За малко. Хора, съжалявам, камерата отново се изкриви. Ето хора, съжалявам, пак камерата пак се изкриви. Ето хора, виждате ли ме? Да. Как падаме тъй де? И ето пак се качваме. За малко да паднем. Отили някого. Елате ми де. Аре да искам малко на гости да ми дойдете. Един е избрал кита кенгуру. Не! Не! Оцели мишената. Къде остана мишената? И за малко. Ей, райдър. Не. Хора, не мога да играя. И това беше от мен, хора. Надявам се да ви е харесало видеото. Абонирайте се за мен и дайте ето това. Лайк. До скоро! До скоро.